Здравейте, приятели на бойните спортове! Това е поредният наш гост в Martial Animals, който ще направи тренировка за нашия отбор в малко по-различна концепция от това, което сме свикнали да правим. До мен е Слави Славов. Той е един много доказан треньор и състезател с световна титла по кьокушин, световна титла по кикбокс, черен колан по джудо, черен колан по кьокушин, работещ и трениращ с едни от най-големите холивудски звезди, така че той ще каже няколко неща за това какво ще направим днес. Здравейте, аз искам първо да благодаря за поканата на Ангел Караиванов, да бъда негов гост в неговия клуб. Видях едни прекрасни момчета, чакащи на опашка. Значи тренировката ще бъде повече страйкинг удари, удари с ръце, удари с крака. По средата ще вкараме и малко борцови приеми, защита от събарения, самите събарения ще практикуваме. Искам да покажа и някои видове клинчове, които се ползват в ММА. И така, ами да го направим. Айде, let's do it! Играем само с предна ръка. Задна ръка служи само да защитаваме. Предна ръка. Докосваме. Това да бъде 25% сила. Внимавайте с директната атака към очите. Удара е отгоре. То не е удара, е докосване. Тези, внимавайте, ще не си извадим очите. Две точки. Една. Това не е точка. Една и една. Това е евентуално при вземане на крак. Гарда. Може да сменете гарда, обаче 3 секунди. Не докосвате. Който да реши да смене гарда. Смене гарда и 3 секунди, докато стигне другия. Айде, малко пиле. Да. Движи. Айде, тежките да се почувстват лека категория. Давай. Айде, прекъсто на коляното. Радно бедро. Добре да опънем. Добро контузяме. Готови. Пускам време. Давай. Когато атакуваш долу, гледай горе. Когато атакуваш горе, гледай долу. Да залъжаме противника. Внимателно срещу марите и това. Бълки.
Обърнете внимание на преклича, когато искате да изпълните удар, било с коляно, било да завъртите, много по-добре да преместите двете ръце горе на темето. Тъй когато по принципа на лостовата система от физиката, даже пробвайте по сами. Ето виж, не мога да му сваля върха. Нищо, че е доста як, виж, отсучвам му го сваля, който и да е. Просто горе. Просто горе. Значи, когато се вземеш хубава позиция, не му даваш, върти, едната страна и другата. Като насам и значително насам. И гилотината. Едната ръка. Знаете колко по-ниско главата на пъпа. Събираме двата крака и с неговата тежест го душим. Виж какво правя. Точно едната ръка съм. Плакате. Разкъсвам. Виж. Разкъсвам захват. До момента, в който вече не се съберат. Виж как ги събират. Айде, това е си чук. Още веднъж. Събирам от двете ръце. Включиме и гилотина, това, което казахме. Само главата с лакъчето, причупване през кръста от тук. Не, причупване от тук. Значи това раменото също можем да го направим. Значи нямаме право да хващаме части на тялото от кръст надолу. Да, това е. Целта е да даже по-далеч да е много лаки. Такива ми. Големаме спусячко отзад. Абсолютно. Какво ви кажа, час и половина, доста сериозна тренировка, не знам какво не правихме. Изключително много ни натовари, разнообрази ни, видяхме много нови съвременни приеми, за което съм благодарен на това, че отново научихме нещо ново от един страхотен треньор, приятел и човек, Слави Славов. Благодаря ти. Аз искам още веднъж да благодаря за поканата на Ангел Караиванов. Видях доста добри перспективни момчета. Разбрах, че някои от тях са шампиони. Ще стискам палци другия път и още момчета да влезем в призовата тройка. Доволен съм. Благодаря ви. Страхотна работа. И до нови срещи.